أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналата си проповед бях споменал подробности относно разпределянето на спечеленото при битката на Хунейн. Ще продължа да споменавам събития от тези случки. Светия пророк салалаху алейхи васелям е дал една голяма част от хумсите, т.е. една петта запазена, както и за светия пророк салалаху алейхи васелям и водачите на курейшите, с намерението да укрепят взаимните си връзки. След това някои младежи от ансарите почувствали, че имат по-голямо право да получат това богатство, тъй като са извършили голями услуги, т.е. голями дела за исляма. Някои дори казали, че в трудни времена са били призовавани, но дори няма да им бъде даден дял от това спечелено. И светия пророк салалаху алейхи васелям повикал водача на ансарите, Хазрат Саад бин Убада, и му наредил да събере всички ансари. Светия пророк салалаху алейхи васелям се е обърнал към тях и ги попитал какъв е проблемът. Ансарите казали, че мъдреците им не са казали нищо, обаче някои от младежите им изразили скръбта си относно разпределението на плачката, на спечеленото, особено предвид факта, че са оказали голями услуги за исляма. След това светия пророк салалаху алейхи васелям изброил някои от голямите дела и услуги, направени за ансарите, напомняйки им, че са били изгубени, но той им помогнал да намерят Аллах и установил братство между тях. Ансарите се съгласили, че това несъмнено е вярно. И светия пророк салалаху алейхи ва саллям обаче казал, че ансарите биха могли да отговорят
И като кажат, че светия пророк е дошъл при тях, когато е бил отхвърлен, обаче ансарите потвърдили неговата истинност, други го пренебрегнали, но ансарите го разпознали и други го прогонили, но ансарите го приветствали. Като чули това, всички присъстващи ансари замълчали и главите им били наведени от смущение. Светия пророк салалаху алейхи ва салям обяснил на ансарите защо е дал повече на корейшите от спечеленото. Той е обяснил, че много от тях току-що са приели ислама при завладяването на Мека, а много от тях все още не са го приели. В сравнение с тези, които вече са мюсюлмани, тези нови мюсюлмани се нуждаели от подобни актове на добра воля и нарастващо родство, за да може исламът да се вкорени здраво в сърцата им. Освен това, корейшите били загубили много в предишни битки. Затова светия пророк салалаху алейхи ва салям обяснил, че целта му е да се погрижи за чувствата им и да ги обърне напълно в учението на ислама. Светия пророк салалаху алейхи ва салям попитал: не биха ли предпочели другите да се върнат по домовете си с добитък, докато те ансарите да се върнат по домовете си с Аллах и неговия пратеник салалаху алейхи ва салям? Светия пророк салалаху алейхи ва салям дал сравнение, казвайки, че другите са неговата горна дреха, докато ансарите са неговата долна дреха. И светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че ансарите ще се срещнат с него в деня на страшния съд. И след това се помолил за ансарите, докато през цялото време ансарите плачели, казвайки, че са доволни от начина, по който светия пророк е разпределил спечеленото. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, разделен вторият халиф, е казал, че макар не всички от ансарите първоначално да са изразили недоволството си, фактът обаче е верен, тъй като светия пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че за жертвите, които са направили ансарите, ще намерят своята награда не в този свят, а в отвъдния. Историята показва, че чрез ислама хора от всяка нация, с изключение на ансарите, са постигнали позиции на управление и лидерство. И това илюстрира, че изявлението на един човек може да има дълбоко въздействие
върху цялата нация и тази концепция е вярна и днес. Тези, които правят жертви само за да могат да постигнат някаква позиция, ранг или богатство, не трябва да се вслушват те трябва да се вслушват в призива на халифа. Вместо това, само онези, които ще правят жертви в името на Аллах, трябва да се вслушват. И жертвите, направени в името на Аллах, ще бъдат възнаградени от Аллах. И той никога не оставя жертвите на искрените хора да отидат на празно. Дори в рамките на общността има някои, които достигайки определена възраст или определено ниво на опит, смятат, че трябва да бъдат признати и възнаградени. Днес започва годишното събрание на Асоциацията на старейшините на Ахмадия Маджлис Ансарула. И обикновено такива мисли идват на човек, когато е на тази възраст. И затова те трябва да имат предвид, че ако имат подобни мисли в ума си поради възрастта и опита си, трябва да се откажат от тези мисли и да се стремят да постигнат благоволението на Аллах. Обещания Месия алейхиссалам е казал и един съвет за общността, онези, които жертват с идеята, жертват своите богатства или ценности, за да постигнат някаква длъжност в общността, тогава няма смисъл от техните жертви да не идват при мен, а да идват при мен онези, които жертват за да получат в сърцата си благоволението на Аллах, при мен да дойдат само такива, тъй като аз съм един слаб и човек. Те да не се надяват, че като жертват своите богатства и ценности, ще получат длъжност. Трябва да се вслушват в жертвите, направени в името на Аллах, и така ще бъдат възнаградени от Аллах. И тогава Аллах ще даде на онези хора, които с искрени сърца жертват, и ще ги надари за техните дела. Тъй като идеята в света не е само да взимаш, а я трябва и да даваш. И искам да кажа, че, както споменах, в рамките на общността има някои, които достигайки определена възраст или определено ниво на опит, смятат, че трябва да бъдат признати, възнаградени и дори на длъжност. Днес започва годишното събрание на Маджлис Ансарула и обикновено такива мисли идват на човек, когато е на тази възраст, и затова те трябва да имат предвид, че ако имат подобни мисли в ума си, поради възрастта и опита си, трябва да се откажат от такива идеи и мисли и да се стремят да постигнат благоволението на Аллах
दरख्तों की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, अगर इन कांटों के बराबर भी मेरे पास ऊँट होते तो वो भी मैं सब तुम्हें तकसीम कर देता, और तुम मुझे बखील, झूठ बोलने वाला और बुज़दिल ना पाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Светлината на търпението, проявено от бедуините, ना नाराज़ हुए връщайки се към разпределението на спечеленото от битката при Хунейн, और मुस्लिम मऊद इसका जिक्र करते हुए फरमाते हैं, इन जंगों से се споменава и за нетърпението, проявено от бедуините. और मैदान जंग में छोड़ी हुई चीज़ों से जमा हुए थे। Някои бедуини се били събрали около लेकिन इस मौके पर आपने बजाय उन अमवाल को मुसलमानों में तकसीम करने के около светия пророк салалаху алейхи салам, който поискал да му се даде известна сума और जो от спечеленото, मुसलमान हुए थे и голямата тълпа се събрала कि एक कौम अपने около светия пророк. दूसरे लोगों में बांट रही है। इस माल की तकसीम से बजाय इनके दिल में नेकी और तकवा पैदा होने के салалаху алейхи салам, което дори довело उन्होंने रसूलुल्लाह до известно जमघटा डाल блъскане और मजीद मुतालबात и сблъсък, तंग करने से и поради това के धकेलते हुए आपको एक दरख्त तक на металото на светия пророк салалаху алейхи салам се पकड़ कर इस तरह मरोड़ залепил за един клон. कि आपका सांस रुकने लगे। И светия пророк каза, че дори да има камили, колкото и тръните на дървото, तो मैं वो भी той ще им ги даде всичките и няма да остави нищо за себе си, тъй като със сигурност не е और इसका एक बाल तोड़ा, стиснат. उसे ऊंचा किया И светия пророк салалаху алейхи салам не ги е смръмрил за лошите им обноски, а вместо това с усмивка той дал красив отговор и наистина им дал известно богатство от спечеленото. बल्कि वो भी तुम ही लोगों के कामों पर खर्च किए Възниква और याद въпросът дали светия пророк салам е क़यामत के разпределил इस ख़यानत की спечеленото от битката при Хунейн वजह हैं само на курейшите и бедните, или тези, които са участвали в битката, също са получили от спечеленото, или поне обичайния дял, घूंटे който би се давал на всеки човек. नमूना कौन दिखा सकता है, मगर बावजूद इस तरह तमाम अमवाल और Проучване на историческата литература показва, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकसीम को इंसाफ की तकसीम नहीं समझते थे। वसल्लम का माल गनीमत की तकसीम के मुतालिक अमूमी तरीका तो ये था कि माल गनीमत में тези, които са अलग फरमा लेते, участвали в битката, वसल्लम अपने स्वाबदीद पर तकसीम са получили обичайния си дял от शामिलीन के दरमियान спечеленото, जिसमें पैदल और घुड़सवार के अलग и हिस्से होते थे। 4 камили или 40 кози всяка. अंसार की तरफ से ये सवाल या एतराज़ किया गया Съществува обаче вероятност участниците в битката и дали не са получили нещо. या सिर्फ इनका हिस्सा दिया था। Един бедуин се обърнал към светия пророк салам बहरहाल и поискал да му се даде обещаното. कहते हैं जो हमने इसकी Светия пророк салам казал, देखी हैं और किसी में भी радвай се. वजह से इसका जवाब नहीं दिया गया। Бедуинът казал, че светия пророк салам му е казвал това и преди, ताले करने से ये मालूम होता но всъщност не му е дал нищо. है तमाम शाम Този отговор на бедуина не харесал जो हर एक को светия пророк салам и той се обърнал, видял Хазрат Билал और घुड़सवारों को, и Хазрат Абу Муса और ये भी इशारा मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुम्स में से तालीफ कल्ब के да стоят наблизо и им казал да се възползват от लेकिन ये भी इम्कान है благата вест и да се радват. Светия пророк салам взел малко вода आम दस्तूर के मुताबिक и се е измил с нея. След това светия пророк салам дал останалата вода на двамата сподвижници, казвайки им, че трябва да пият водата и да се измият с нея.
И всичко това се случи близо до шатрата на благословената съпруга на светия пророк Селам, Хазрат Умме Салама. И тя извикала двамата сподвижници и ги помолила да запазят малко вода и за нея. Светия пророк салалаху алейхи салам се обърнал към Хазрат Билал и Хазрат Абу Муса и се споменава, че им е дал вода. Потърсейки една купа с вода, измил се с нея и останалата е дал на тях и им е казал: и двамата пийте от нея, измийте се с нея лице, ръце и гърди и се радвайте, бъдете щастливи. В близост до палатката Хазрат Умме Салама е била също до нея, до палатката. И това се е случило близо до нейната палатка. И тя зад пердето им е отговорил, че оставете малко и за вашата майка. И така те са оставили и за нея. Разказва се, че един човек отишъл при светия пророк салалаху алейхи салам и видял голямо стадо овце, които помолил светия пророк салалаху алейхи салам, да му даде без никакви въпроси. Светия пророк му дал стадото. Този човек се е върнал при народа си и ги насърчил да повярват в светия пророк, защото изобщо не се е страхувал от бедност. Твърди се, че това е част от същото събитие, споменато по-горе. Ще продължа да спомена събития в бъдеще. Искам да спомена събития за погребални молитви на последните починали членове. Мисионер в Румъния, Фахимудин Насир Сахиб, е починал в Румъния. Той е бил един прекрасен мисионер. Първоначално е служил като мисионер на различни места в Пакистан. Специализирал се относно свещения Коран. През 2006 година е назначен в Румъния, където служи до смъртта си. Съпругата му каза, че е бил един добър съпруг и примерен баща. Имал е силна връзка с Аллах, бил е един молитвен и търпелив човек. Притежавал е страст да изпълнява служението и житейската си преданост в максимална степен. Търсил е напътствията на халифа
във всяко едно нещо. Имал е отличен начин да учи децата си. Оставал е и отдаден на молитвите си, дори по време на болестта си, и е съветвал семейството си никога да не изоставят Божия прах. Възползва се от всяка възможност да разпространява посланието на Ислам Ахмадия. Винаги е имал усмивка на лицето си и е бил общителен човек. Той се е разболял от рак и говоренето, дори общуването му било много трудно вече. Потърсил е с знак листа химикал и е написал, че направете Аллах своя приятел, той никога няма ви остави в трудно положение и състояние. Бъдете добри хора. Продължил е рутинната си работа по време на болестта си, дори до последните 2 дни преди смъртта си. Той беше започнал и работа върху румънския превод на свещения Коран и някои книги на обещания Месия алейхиссалам. Местните румънци бяха много впечатлени от владеенето му на румънски език. Дори неговите съседи са плакали, местните жители са плакали за него, че той е бил един добър, прекрасен човек. Той е превеждал литература на общността на румънски език. Местните румънци бяха много впечатлени от неговия език, който владееше. Майка му казва, че е бил един много послушен син. Жителите на местните хора дори са казали, че ние, нашите румънци, местни румънци, не може да говорят такъв хубав литературен език, както той говори. Майка му е писала, че е бил един много послушен син, притежаващ отлични морални качества. Баща му е видял сън преди да се роди, в който е видял себе си да държи дете с луна и звезда на челото си. Майка му каза, че щом станал мисионер, те знаели, че един ден със сигурност ще блесне, и той е първият мисионер в Румъния и е оказал големи услуги за установяването на общността там. Никога не е вземал почивка, освен когато малката му сестра е починала. Членовете на местната общност са споделяли различни начини
по които той е оказал дълбоко влияние върху живота им и им е помагал по всички възможни начини. Някои са споделяли, че той не е бил просто мисионер за тях, но и бащина фигура, брат и приятел, който им е помагал с каквото е по силите му. Мисионерът на Латвия е написал, че той е бил един много добър човек, скромен и с морални качества. Винаги е бил усмихнат човек. Той е бил един добър човек. Студент по медицина, който вече е доктор, е писал за него, че той е бил добър и много загрижен за всеки един, който е бил около него. И винаги, когато са търсили помощ или внимание, той винаги се отзовавал. И в силната болест, когато го е поразила, той не се отказал от служението на общността. Един местен жител от Румъния е написал, че имах трудни изпити, но той ми е посъветвал как да уча и да успея с изпитите благополучно. И така се е случило. Той е споменал на един познат, че трябва, ако един ден нещо му се случи, той трябва да е погребан в тази земя, за да може да остане на тази земя, да остане на това място, тъй като е изпитал и любов и обич към място, където е работил. Той винаги е бил на лаптопа си и е работил усилено. Той никога не е взимал почивен ден, тъй като той е работил усилено и е жертвал своето време. Това са качествата, които един мисионер трябва да притежава. И това е примерът, който един мисионер трябва да даде, за да види резултатите в усилията си за разпространение и морално обучение. Този мисионер се е отдал изцяло в служба на вярата в чужда земя, което със сигурност го прави и мъченик. Той е служил
до последния си дъх. И аз съм винаги виждал, него винаги съм го виждал. Той е бил с усмивка на лице винаги. Вторият халиф, Разиланху, също е казал за друг мисионер и е съветвал общността, че такива хора се водят мъченици. Той е починал в чужда земя и той е мъченик и живота му трябва да се извлекат поуки. Също и с Фахимудин Насер. Животът му е пример, особено за почитателите на живота. Аз се моля Аллах да издигне неговото положение и да даде търпение на семейството му. Другото погребение на Абдул Алим Фаруки от Канада. Той е починал, когато 3 въоръжени мъже влязоха в дома му, докато той спеше, а съпругата му и 3 му деца бяха долу. Крадците взеха телефоните на всички и чувайки шума, Абдул Алим Фаруки се събуди. Един от нападателите влезе в стаята му и докато се опитваше да го изплаши, нападателят го удари с пръчка по лицето и рамото, след което избяга от стаята. След това Абдул Алим Фаруки тръгнал към стаята на сина си, когато нападател, стоящ до стълбите, произведе 2 изстрела по него. Единият от куршумите удари близо до сърцето му, излезе от тялото му през рамото и така е останал на място. Той беше един активен член на общността. Редовно се молеше и разпространяваше посланието на ислама. Служеше и като местен ръководител на общността, главен ръководител на общността. Председател е бил на общността в място, където живеел. Оставил е съпруга, 3 дъщери и син. Редовно се молеше доброволни молитви и притежаваше много добри качества. Също беше начало в правенето на финансови жертви. Съпругата му казва, че е бил примерен съпруг, от когото е научила много. Имал и дълбока връзка с халафът. Заповядал и на децата си да се молят заедно. Дъщеря му каза, че винаги се е тревожил за техните нужди, въпреки че прекарвал целия ден в служба на общността, той се е прибирал у дома и се е грижил за децата си, питайки дали имат нужда от нещо. Поддържал е приятелска атмосфера къщи. Синът му каза, че баща му е бил пример за подражание и ще се стреми да следва стъпките му. Всяка неделя е ходил с баща си за разпространение на ислама. Карал е сина си да научи наизуст целия свещен Коран. Майка му каза, че синът е бил отдаден на общността и е обичал всички. Той имаше страст към разпространяването на вярата и отправянето на молитви. Обаждаше се на майка си от работа, за да провери дали вече е отслужила молитвите си. Ако не, я молеше да го изчака, за да могат да отслужат молитвите заедно. Винаги е бил активен член на общността.
लिखा है, सारी खूबियाँ बयान की हैं, बड़े साफ दिल नेक सीरत आला अखलाक के मालिक इंसान थे। और Imao je възможността и умра да прави. तौफीक दी तो वहाँ भी लोगों ने कहा कि हमने इबादत में शगफ और तवज्जो ऐसी देखी है इन्हें जो काबिल तारीफ है। Възпитанието винаги е било приоритет за него на децата му. को फ़ोन लेके देना चाहिए कि नहीं, और फिर जब मेरी हिदायत उनको मिली तो उसके मुताबिक उन्होंने उस पर अमल किया। हर चीज़ की बारीकी से देखने वाले थे। Винаги е бил активен член на общността са в финансовите жертви. पाकिस्तान में मेरी Участвал е активно в финансовите жертви. Неговата майка е писала, че моят син, той е обичал много халафът, общността हर चीज़ में सच को и от малко до голямо е уважавал и обичал. तबलीग का बड़ा शौक, Всяка неделя е присъствал в разпространение на ислама. गुजार और दूसरों की मदद करने वाला था। Толкова е обичал बाजमात को इतना शौक था कि बाज़ दफ़ा मुझे फ़ोन करके अपने काम से कहता था, अगर आपने नमाज नहीं पढ़ी तो молитвите да бъдат पढ़ेंगे। अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत по джамат. फरमाए, वालिदा और बीवी बच्चों को सब्र अता फरमाए। Аз се моля Аллах да дари починалия с прошка и милост, семейство му с търпение, нека семейство му последва стъпките на този добър пример. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.